Доживотен затвор за планиран геноцид над българския народ за всички участвали в подписването на тази сделка. Уестингхаус е фалирала компания. Уестингхаус е отхвърлен от почти всички европейски държави. Реакторите ѝ са ненадежни. Някои специалисти по ядрена енергетика наричат реакторите на Уестингхаус тиктакаща ядрена бомба. Електричеството от Уестингхаус ще бъде по-скъпо от това, ако беше от руска централа. Освен от огромен риск от аварии и унищожаване на България, трябва ядрените боклуци да ги закопаваме на територията на страната ни. Тоест, служебното правителство и парламента превърнаха България в ядрено бонище. Преди да бъдат закопани ядрените отпадъци, трябва да лежат няколко години в басейни. При едно наводнение и половината България е заразена. Ядрените отпадъци са идеална мишена при евентуална война. Една нормална ракета и пак става огромно ядрено заразяване. Както знаете, водите в България са свързани. Тоест, ако се зарази при Белене, може да има ядрено замърсяване и в Бургас. Никой не е застрахован. Българи толкова ли затъпяхме, че не правиме нищо, когато искат да ни избият? Хора ли сме, овце ли сме, роби ли сме? Ставайте да се борим.